Ще направиме. Айде с първата песен Оманги Пепаро. Нека да бъде специално за всички стралджали. Айде и ние аплодисменти за оркестър Козари. Айде бомбе. Исей. Яшата тако. Ukman pandari,
ότι δικό του κι ονόμο κονισμό σε κόντα σοκολάτα του. Качава в упротиви, ти кади чиста. Ту словам чапа, на кому кава сна. Качава в упротиви, ти кади чиста. Овам чапа паса, байоди ме. Εκείνη τη λάτσα πάνε κατά κυρί. Αν είχε την κρύγια να σύντε το δέντρο. Εκείνη τη λάτσα πάνε κατά κυρί. Αν είχε την κρύγια να σύντε το δέντρο. Μαμά, άμα συλλογή ρωτή ότι μπορεί πόσο γαμτζάνα να κάνω καβασά κάτσα βαφού προτέτειο τι καλύτσεσα πόσο γαμτζάνα να κάνω καβασά κάτσα βαφού προτέτειο τι καλύτσεσα. Тументе Майранов или ушки дай код ръката джаз, после ще направим и дикът Let's get it now.
Дюнсей Бията прави показно, толкова дни сватба никой не е правил с оркестри. Няма пари! Милиардерч! И дясната ръка на Брендо. Не знам откъде вади парите и това е. Ари китайц! Раздай се, приятелю! Thank you.
Дай хубавата тук. Огъни младежите! Окна на бачи на мама! Емо, амаремо се, амаремо се, от аригато, педадисо, защо казахте Емоле? Емануил! Емануиле, тук е ти, мама. Емануиле, макая ти. Емо, пак ставаме! Емануиле, земната вече. Отидай стал, тук е тиха, ялени дай ми. Ha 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 ha
само и ме изправи на крака. Знай по-важно е приятел, с който нямам, по-важно и от любовта. Две думи каза ми на място само и ме изправи на крака. Знай по-важно е приятел, с който нямам, по-важно и от любовта.
10 минути подпивка и почваме. За старите младежи! Малки ми да гиля, май младежи дете! Батая ги ли са мен, тече ли една? Обано бия майде, оте ги ни е! Малки да и са леге, тъжина, мала на мала!
си. Oh,
балата ова за младежите. Една балата! Айде! Съжалявам, но останахме пръснари вече. Една балада, Ваня. Иване, една балада, моля се. Ами айде след един кючей да се приготвя. Айде, балада, айде, айде. Балада. Айде, моля се. Синема, синема, пушо кардони. Бандерас, мой човек, my brother, да заповедаш.
празнуваме както хората, бе. Отръпнете се да се веселим. Тук са още за 1-2 часа и си ходят. Отръпнете се да поиграем малко тертеблийската, бакамлийската. Бойте, момчета, отръпнете се, бе, да ви ям. Като Батни Шаломанов са на фуча, а? Аде, калея! Нещо я! Айде, колеги, моля ви се, отръпнете се! Пустете кварнета. Може ли една снимка с тези готини домакинки? Нико! Айде, Нико! За домакинките! Ай, ай, ай!